как файлы в моей презентации. Имам панда в моей. Външна данна. Да, това е външна данна, да. Идеята на моята презентация е, че модерн експириенса в SharePoint Online е наистина модерен, маркетинга много харесва, много бързо се създава контент с него. Въпросът е, че рано или късно в тази платформа, в тази среда се появява някой бизнес човек, който казва, не може ли в тези яки модерн сайтове да пъхнем SQL база данни като някакви гридове вътре, защото това ни е бизнес сценария. И съответно IT-тата обикновено започваме да се почесваме по главата, защото това нещо не е толкова тривиално да се направи, а звучи лесно. И съответно, защо го имаме този проблем? Защото света е on-premises базиран. Това е типичната диаграма на една организация, дори малките компании имат десетки, понякога дори стотици системи, с които работят. Дали са ERP-та, CRM-и, Oracle системи и така нататък. Всяка организация представлява нещо такова. И SharePoint-а най-вероятно е някаква кутийка някъде в тази диаграма, много малка. Обикновено е просто едно зрънце в цялата картинка. За целите на нашата презентация, SharePoint-а ще бъде извън голямата картинка и ще бъде доста спретнат и подреден. В реалния свят това не е вярно. Тук е също такъв хаос като там, но идеята ми е, че в света на SharePoint ние работим с данни, най-често, които живеят вътре в SharePoint, живеят в Office 365. Ще се фокусирам предимно върху Office 365 сценария, където изграждаме SharePoint онлайн решения за бизнес, за маркетинг и за различни департаменти. И целта, която искаме да постигнем, е да вземем данни от on-premises, света, било то CRM, било то база данни, няма значение, и да я пъхнем в SharePoint страници, които са в облака. Тоест, ако това отляво е on-premises, това отясно е нашия облак. Така, за какво ще говоря днес? Как да консумираме екстерно данни в SharePoint Online? Моя анализ показа, че има алтернативи, не е само един approach, има около може би десетина начина, аз реших да говоря за 6 от тях, които са, мислих дълго време, дали да говоря за тези, които са доста странни и обсолит, няма да ги говоря за тях, по-скоро само тези 6 подхода ще ги разгледаме днес. Това са алтернативни начини да консумирате данни от on-premises в облака. Защо трябва да имаме алтернативи? Защото в света на правенето на софтуер, обикновено като тръгнем да правим интеграция на една система с друга, почваме да правим нещо, но се оказва, че поради някаква причина не можем да изпълним това, което сме тръгнали да правим. Защото не може да се отвори някакъв порт навън към публичния свят, поради каквито и да е причини, може нещо, което сме тръгнали да правим, да не можем да направим и ни трябва какво? Алтернативи. Затова е добре да си имаме като един чеклист, ако щете, имаме тези начини, с които да консумираме данни от on-premises. Първия подход, който ще разгледаме, това е Power, аз ги наричам така, Power Tools, Power BI, Power Apps, Power и Flow. Това са самите нови платформи, с които можете да консумирате on-premises данни посредством така наречения on-premises data gateway. Това е нещо, което се инсталира на on-premises сървър, и той започва да си комуникира с облака, в случая Power BI да речем, и Power BI си дърпа данните от съответна база данни, Oracle и така нататък. Изредил съм така като списък data source-овете, които се поддържат в on-premises data gateway, те са доста на брой. Не мисля, че има нещо, което са изпуснали като сценарий, т.е. каквото и да имате като данни в вашата организация, можете да го изнесете в Power BI или в Power Apps, или в Flow, Workflow. Как обаче тези три неща да ги пъхнем в SharePoint? И то в SharePoint Online. Сега Power BI си има Web Part в Modern Experience, който сравнително лесно се работи с него. Power Apps имате два начина да ги езъвтате и да го интегрирате в SharePoint Online. Първият вариант е да замените SharePoint Online формите, New Edit Display формите с Power Apps форми. Това
работи. Сега има си предизвикателства и там, но можете в SharePoint форма да сложите дропдаун, който идва от Oracle, например. Вторият начин, по който може да интегрирате Power Apps, е да сложите iFrame на Power Apps вътре в SharePoint Modern страница. И това работи, но така, това, което видях, е, че има и при него малко предизвикателства и затова това, което знам, е, че Microsoft работят по Web Part за Power Apps, който да може да бъде интегриран в SharePoint също, подобно на Power BI. И много важен момент тук, внимайте с цените, защото тези три неща не са съвсем безплатни. Това е това, което видях аз. Така, втория начин да консумираме данни от on-premises или от източник на данни, който е извън SharePoint, това са така наречените Office 365 конектори. Това е нещо, което се появи буквално преди, може би около месец-два. Това са 80 на брой нови веб-парта в SharePoint Online. Те идват от, мисля, че преди около 2 години се появиха така наречените Office 365 конектори, които бяха част от Office 365 групите. И това нещо, между другото, няма на всички тенанти все още. Ще ви покажа с малко скриншот да видите как изглеждат. Тези веб-партове представляват връзки към различни third-party услуги, като Facebook, Twitter и тем подобните. Google Analytics на мен ми беше най-интересно като интеграция. Най-важното за тези неща е, че те дават по-скоро базова функционалност. Доста, ще видите, доста е базово това нещо, но ми се струва, че тук има доста възможности това да се превърне като нещо като App Store. А безплатни са тези конектори, Живко? Да, да. Flow, примерно, конектора към Jira се води премиум и се заплаща. Също и Salesforce. Точно тия двата, имам спомен. Не е много сигурно. От това, което казваш, може би трябва да се... се взели същия модел. Трябва да се погледна да не е същия модел, да. Така, ето така изглежда Google Analytics конектора в Modern Experience. Modern header-а, title на страницата, title на web-парта. И това, което имате като конектнете Google Analytics е summary за деня на този tracking код в Google Analytics. Звучи basic. И е изглежда доста basic, но за толкова пари, за 2 минути работа, изглежда окей. Сега, интересен конектор, който не е third party услуга, това е RSS конектор. С него може да покажете RSS feed, който е публичен. И също интересен конектор, който пак не е third party софтуер за сервис услуга, това е incoming webhook. С един такъв PowerShell, една такава PowerShell команда, можете да пушнете една такава кутийка в SharePoint Modern страница. Звучи не много, не изглежда много визуално красиво или каквото и да е, но е може би полезно за някакви health check тип страници, които са с идеята да покажете на вашите юзери какво се случва с дадена услуга. И между другото това пише в документацията, че е real time. Аз го тествах, не е real time. Тоест, пуснах PowerShell-а и чаках страницата да автоматично да се рефрешне, да ми се сменят данните. По-скоро трябва да се рефрешне наистина браузъра. По-скоро те имат предвид, че PowerShell-а в real time аплодва данните към облака и по този начин работи цялото нещо. Така, BCS, Business Connectivity Services, това е нещо, което познайте може би от света на on-premises. С него можете да се конектете SharePoint среда с, примерно, SQL Server база данни и тази SQL Server база данни може таблица от нея да се превърне в SharePoint лист. Обаче проблема какъв е, че в SharePoint Online това нещо е доста урязано и е като цяло много малко хора го ползват. Даже има едни съмнения в интернет, че това нещо умира. Още да питам, дали е умрял. Все още е съпортен, но анализа на един консултант, който е направил цяла презентация по темата, той казва, това нещо все още живее, нали? Но тук говорим само за онлайн. Да, аз просто искам да кажа, че много трудно се конфигурира, защото те трябва, нали, докато в on-premise имаме възможност да се качим за база данни, тук трябва да е web сервис, той трябва да изпълнява някакви изисквания, много. Аз съм се пробвал и не успях, и си казах, много е трудно, но може, да. Има гайдове, но като цяло първо е доста ограничено в Office 365, има само два източника на данни, или може да се конектете към Azure SQL база,
или към All Data Web Service, което означава, че за да експознете on-premises SQL Server към облака, ще трябва да си разработите Web Service, който да вземе данни от база данни, т.е. имате девелопмент работа, която нещо, което не е много future proof. Много предизвикателства и няма никаква инвестиция в Microsoft. Един подход на консумиране на данни от on-premises към облака е да копирате данните. Какво означава това? Имаме някакви данни на нашия on-premises. В нашия on-premises свят можем да си направим един скрипт, който копира на дневна база редовете, ако трябва ли една таблица в базата, ред по ред, към SharePoint-ски лист. Това нещо е доста basic, но е доста приложимо за сценарии, в които не можем да направим обратната посока, а именно да вземем от SharePoint към да вземем данните от SharePoint, можем в случая да ги пушнем, да ги пратим от on-premises към онлайн. Как го правим това? Скриптове, SQL Server Integration Services или може third party тулове, има различни варианти. Какви са предизвикателствата на този подход? Имаме дублиране на данни, т.е. данните ни живеят вече на две места, ако направим такова нещо. Хем данните са си в оригиналното място в on-premises базата, хем копираме обикновено в едната посока, копираме към облака, което технически не е идеалният вариант, защото знаете, данните се променят, има разсинхронизиране на данни и така нататък. Въпросът е, че този подход е може би най-бързия, за да може да направите един SharePoint-ски списък в облака и да направите в една форма и в един лист lookup към данни, които са в SQL база. Просто копирате си данните, които ви трябва в SharePoint-ски списък и тогава си правите lookup както поискате. И разбира се, перформанса на това нещо, ако имате милиони записи, няма да е прекрасен. Така, iFrames. Димчо спомена за iFrames и аз ще продължа малко темата, тъй като това е подход, който се пренебрегва според мен. Ние в IT средите като цяло смятаме, че iFrame-ите са нещо, което пречи и не трябва да го използваме, но всъщност в този случай моята теза е, че това нещо работи и може да ви свърши добра работа. Да, това е топ едно качеството на iFrame, че работят. Как слагаме iFrame в SharePoint онлайн модерна страница? Първо трябва да whitelistнем домейна, който ембедваме, а именно myaserver.com. Това нещо влиза в Site Settings и оттам нататък можем да го ембедваме. И лимитация е, че не можем да ембеднем HTTP URL, можем само SSL базирани такива. Много интересен момент е, че няма нужда вашия ап, който ембедвате, да бъде public facing. Т.е. той може да бъде заробен зад корпоративния firewall и въпреки това да го ембеднете и той ще работи само когато юзър има достъп до VPN, например. И това е сценарий, който за мен е окей. Влизаш в SharePoint, виждаш един хикс, знаеш, че трябва да се логнеш към VPN и чак тогава ти достъпваш твоя ап, който ти трябва. Така, три сценария, които ще разгледаме днес. SharePoint add-ините. Между другото, това, което Димчо ти показа, аз не знаех, че е възможно, признавам си. Предположих, че add-ините не са available в Modern Experience, но ти го показа нагледно, така че този втори ред, където пише SharePoint add-in web part not available in Modern Experience, това не е вярно. Явно е available. Да. SharePoint add-ините са, когато ги ембедваме вътре в SharePoint онлайн, те са могат да бъдат ебенат чрез iFrame и съответно с това си имаме своите негативи, имаме двоен скролер понякога, перформанс проблеми, но като цяло това е валиден подход за разработване на нещо извън SharePoint, примерно в ваш on-premises сервер, стъпване на SharePoint add-in и интегриране в SharePoint онлайн страница. Както Classic, така и Modern Experience явно работи. Втория подход, който според мен е валиден, това е да ембеднем web приложение, което сме създали или което имаме на готово,
да го ембеднем вътре в SharePoint онлайн модерна страница, имайки предвид, че това приложение има примерно Windows автентикация, примерно NTLM. Това как ще работи, зависи какви са настройките на, разбира се, на браузъра на юзера. Ако юзера има integrated Windows автентикация, няма да има двоен промпт за логин, обаче това не винаги е така. Така че не може да постигнете single sign-on толкова лесно. Единствения шанс е с конфигурация при Windows автентикация, конфигурация на браузерите на потребителите. По-скоро е най-интересният е третия вариант, при който вашия custom application е секюрнат през Azure AD. Най-често това е ASP.NET или ASP.NET MVC приложения. Ако го направите това приложение да има логин през Azure AD, това означава, че имате на готово seamless single sign-on. Т.е. юзера няма нужда да се логинва два пъти. Хем в SharePoint, хем в вашия custom app. Даже това ще ви покажа като демо, защото смятам, че е валиден подход на изграждане на различни системи. Когато нямам достъп до VPN. Ето това е. Тоест имам ап, който съм вградил с iFrame тук и различните браузери показват различно нещо. Разбира се, не е перфектно, но работи. В момента, в който се логна към моя VPN, тъй като това, което съм ембеднал, е на порт 9.1 на мой сървър в зад VPN-а. И съответно, когато рефрешна страницата, това, което ще се случи, ще се замислите, тъй като трябва да рециклира най-вероятно тук апликейшъна. Това, което очаквам да се появи е след известно време моя ап. Както виждате, докато се зарежда, имам вертикален скрол, който на цялата страница. Това е нещо, което аз съм сложил вътре в iFrame, iFrame HTML кода. Тоест аз съм хардкоднал височината на моя iFrame. Защо? Защото не искам да имам двоен скрол. И това е примерно един Business Enterprise application, който съм изградил в SharePoint Modern Team Site. Нямам двоен скролер, както казах, защото съм хардкоднал височината на екрана. Сега, недостатъка, който се получава е, ако вашия апликейшн е динамично, се уразмерява като височина, това, което току-що видяхте, е появи се двойния скролер, който е може би най-големият проблем на iFrame-ите и затова всъщност хората казват не дейте да ползват iFrame. Този проблем е разрешим, но е малко по-трудно разрешим, защото трябва да пишете един JavaScript, с който да уразмерявате екрана и не е много приятно, но е дуато, може да го избегнете този проблем. Въпроси за iFrame. Как ще се свържеш сега с iFrame с тази конкретна страница? Няма да се връзваш по никакъв начин, освен с примерно CSO, който ще си говори отделно към SharePoint по друг начин. Тоест няма начин от SharePoint да подадеш параметри на iFrame. Като цяло това е недостатък, но не, често пъти не е фатално. Тоест, реално този iFrame, дали е вътре в SharePoint или извън SharePoint, в момента няма никакво значение. Той е еднакво. Въпросът е, че причината да се опитваме да го ембеднем е, че хората искат да гледат мастър пейджа на SharePoint с навигацията, когато си гледат техните бизнес приложения. Това е бизнес причината, не е технологична. Защо го правим? Защото това искам. Някакви ограничения за портове и такива неща не бъде изобщо? Не, всички портове, доколкото за нас, закачих порт 9.1, който е напълно рендъм, но не би трябвало да има каквито и ограничения. Така, сега, да кажем все пак малко хубави новини. SharePoint Framework отскоро си има нови апита за консумиране на Enterprise on-premises данни, но преди това малко история. SharePoint Framework, това е новия начин, както каза Димчо, за разработване на модерн решения в Modern Experience. И това, което съветваме винаги, когато имате да интегрирате нещо, което е вътре във вашата организация и да го сложите в SharePoint онлайн, винаги ползвайте като security, винаги ползвайте Azure AD за автентикация. Защото ако се опитате да направите
нещо къстъм, примерно, е сега ще направя мой собствен къстъм механизъм за автентикация, за security, мога да ви уверя, че това, което ще направите, няма да е достатъчно secure. Защо? Защото SPFX и SharePoint Framework е client-side технология, тя не разполага с сървърно място, където да може да съхранявате на секюр начин токени, пароли, креденшали, кукита и така нататък. Тоест, всеки хакер може да ви хакне вашия автентикационен механизъм. Затова единственият начин е да, да използвате Azure AD за вашите къстъм приложения, които правите на сървъра и съответно ви консумирате през SPFX. Така, трите опции, които имаме към днешна дата, са първата опция е една библиотека, която се казва AWS, AWS. Тя от доста време я има и това е официалният начин да консумирате Azure AD секюрнати неща вътре в клиентски приложения през JavaScript. Това работи, но това таргета му е по-скоро за неща, които са извън света на SharePoint. Така че, ако ви покажа примерен код с AWS, той е един огромен чаршав и не е много приятна цялата картинка, но това последните две години това прави. Реално, винаги всички решения, които са направени с SPFX последните години, откакто го има, разбира се, от година и половина всъщност, които консумират данни от on-premise и са направени най-вероятно с AWS. Т.е. това е текущото решение. Има една алтернатива, която се нарича, която е, се прави с hidden iframes, защото, както казах преди малко, iframe-ите имат single sign-on, iframe към Azure AD има single sign-on с SharePoint Online. И затова тези hidden iframe-и работят, т.е. може да се пъхне един iframe в страницата на SharePoint Online, който е насочен към вашето API и той безшумно ще си направи автентикацията и ще може да ви даде кукита, с които после да направите вашата автентикация, която ви трябва за вашите къстъм API-та. Този hidden iframe като approach е по-скоро малко апокрифен, не е добре документиран и не съм сигурен, че е добра идея да го правите, но AWS е доста добре документиран, има си инструкции как се прави. Това, което са добрите новини е, че Microsoft по-скоро, даже по-скоро тук си мисля, че PNP екипа са тези, които инициираха това да се замени AWS подхода с въпросното ново API, но добрите новини са, че имаме ново API, което в момента е в превю, т.е. то не е съвсем available за ползване за всички тенанти, но в момента може да се ползва за таргетът релиз тенанти и това нещо работи доста добре. Т.е. имате много лесен начин да си направите къстъм сървър и да го извикате през вашия SPFX application, ще видите с два реда код. Само Живко да кажем, какво пак разбираме под Azure AD аутентикация? Тоест, on-premise сървъра ни, то да имаме синхронизация или... Да, Azure AD автентикация може да бъде, може да се секюрне какъвто и да е web application с Azure AD. Той може да бъде, ако щете, PHP сайт. Той технически може да бъде секюрнат с юзер и парола на Azure AD. Но най-честият сценарий е ASP.NET приложения да секюрваме с Azure AD и тези ASP.NET приложения има си процедура, по която превръщаме ASP.NET приложението от такова, което няма security, към такова, което има Azure AD автентикация вътре в него. Правят се едни NuGet пакети, има, правят се неща в кода, така че да се превърне този application в секюрнат, Azure AD Secured application. Този application може да го хоствате където пожелаете. Може да е в on-premises сервер, може да е в Windows Azure. Това, че той е секюрнат с Azure AD, няма връзка с това къде е хостнат. Може да го хостнат, ако искате, в Amazon. Пак ще работи по същия начин с това API. Така, може да бъдем демо с SPFX. Въпроси? А тук по тези неща. Така, сега. SPFX демото са много трудни за сетъп, затова съм си предподготвил. Опитах се да направя възможно най-простия Hello World екзампъл, мисля, че горе-долу се получи. 17 реда, с които консумираме данни, това е JavaScript, това е TypeScript всъщност, с тези 17 реда консумираме данни от един URL.
сега ще ми разходи, разходя за кратко през кода. Това е първо SharePoint Framework решение. Забележете, TypeScript е разширението на, на файла. Така, импортираме въпросното ново API, с което ще правим заявки към сървъра. Декорираме си клас за нашия web path, който ще разработим. Имаме само един метод, който рендерира HTML на екрана. Нашия сървър, нашия сървър се намира в, в случая в Windows Azure чрез, като Azure функция, но тук съответно може да пътнете който и да е ваш сървър. Моя сървър.com. Аз го направих с Azure Function, защото много по-лесно се сетъпва кранечния курс. Cross-origin, какво беше? Cross-origin нещо си. За да може JavaScript да извика по секюр начин сървърно API. Ето го въпросното ново API, на което му казвате, ето това е ID-то на Azure Application-а, който ще бъде, който ще се автентикира и който ще ни даде данните отзад. И тук малко TypeScript магия, за да може да съкратиме броя редове код. Взимаме данни от сървъра, конвертираме ги в JSON и JSON го пъхаме в HTML на нашия webpack. Така, изчакваме да се компилира нашия application. Това е SharePoint Online Modern Experience. Ще използвам Workbench, така наречената development страница, в която може да си тествате вашите къстъм приложения. Ще рефрешна. И ще добавя моя webpad, който току-що написах. Той се казва SUGBG webpad. Това, което ще видим, евентуално, докато загрее, да, Azure Function-ите загряват няколко секунди. Това, което видяхме, данните от Azure Function-а автоматично се появиха на екрана, без да има някакви промптове за логин, редиректи и такива неща, които сме виждали, може би сте виждали, ако преди време. Т.е. когато се имплементира подобна интеграция между една система и друга, често пъти има двоен логин, редиректвания се правят някакви поп-ъпи и скачат. Тук няма такова нещо, тъй като наистина API-то е напълно seamless, направили са го доста добре работещо. И понеже това тук не е добър UX. Все пак ще написах малко код, който хваща JSON-а и по много базов начин го превръща в HTML. Все пак да си направим читаво демо. Така, изчакваме да се компилира TypeScript-а и това, което очаквам да видя, е нещо по преизглеждащо. Таблица. Както се казва, грид. Защото това иска бизнеса, иска да види SQL базата, искам да видя на екрана до SharePoint. Това е топ едно фича реквеста за всяка на SharePoint система. Що не ги пращаш в Power BI и след това да не беднеш в Power BI Webpack? Това ми е един от въпросите. Връщам се обратно на 6-те алтернативни подхода за интеграция между on-premise и онлайн, което за мен е ключа на палатката. Трябва да имаш в арсенала си много варианти, защото днеска ти трябва това, утре ти трябва това. Наистина Power BI е за теб е по-лесно, но може да не ти върши работа по една или друга причина. Може лицензор да не е окей, може да ти трябва да променяш данните в този грид. Ако имаш нужда да редактираш нещо в on-premises, Power BI отпада. Но Power Apps тогава ще ти свърши работа. Обаче под Power-ups може по друга причина да не ти свърши работа, тогава отиваш надолу. Това не са съвсем подредени по... Аз не мисля, че мога да ги подредя по полезност или по някакво друго критерий. Всеки от алтернативните подходи е по различен начин подходящ. Въпроси? А за Power BI, за да го веднеш, трябва да имаш платената проверсия. Да, все още това е вярно. Като има един лиценз на Power BI, който се казва Premium Capacity,
за големи организации, да кажем 5000 юзера, ако си купиш премиум capacity, тогава вече можеш да ембедваш където си искаш, както си искаш посланиците, без юзерите да имат про лиценз, който се заплаща пър юзера. Но премиум capacity струва колкото 500 лиценза и на горе. Ама може да го имам, аз го трябва. Да, по-слабо. И какво не може да се флипа по такъв iPad? Само... Ето е редовен, но е интерактив, т.е. ти можеш да си платираш репорта и да правиш разни красоти, но самата дейта отзад, дейта света няма как да правиш манипулации по него. Да, това ми беше въпрос, просто дали може да го слайдиш. Получаваш една чашка. За активност. Така, други въпроси? Тито сме тим, са сериозни. Как да спечели другата чашка? Сашко, измисля някакъв фаз въпрос. Още едно такова наблюдение. Гледах един тренинг, където от Access 2013 можеш да експортнеш към SharePoint и нещо не станеш от ним в офиса 2010. Access 2013 към SharePoint. И пише на Microsoft-ската там страница, че вече не се препоръчва да се прави такова нещо, а Power Apps. Ами те ти казват да замениш Access с нещо друго, което е... Power Apps, аз гледах някакви темплейти, ама изобщо не мога да се ориентирам тия темплейти откъде им заради базата данни, какви могат да са те, най-добрени Excel или какво. След това ще ги обсъдим Power Apps, но за другия път може. Ние говорихме, Power Apps са трудни. В смисъл, но това сценария, който ти казваш, база данни да бъде закачена през Power Apps и да се покаже в SharePoint, абсолютно валидния сценарий за Power Apps. Тънкият момент е, че казват мигрирайте Access към SQL и тогава вече Power Apps много лесно мога да ги мапнеш. Нека да... Един месец консултинг. Не, предната, извиня, Живко, че да прекъсвам, най-предния път показахме Power Apps, аз супер много време отделих и видях колко е много трудно и изобщо този езика, на който се пише, коя колонка искаш и така нататък. Но като цяло подхода, който обяснявах специално за Access е да мине в SQL, т.е. с някакви тулове да се конвертира и тогава вече като закачиш Power Apps, ще стане. Но това, което аз знам е, че Power Apps може би го подготвят като наистина заместник на BCS. Тоест всякакви такива интеграционни сценарии, в които данните са тук, искаш да ги покажеш там. Целта им е, поне така изглежда, Power Apps да бъде този свързващото звено. Power Apps Flow и Power BI. Да са тези свързващи звена между отделните системи. Затова това като цяло за интеграции, които са по-стандартно, по-прости, и които има логика да бъдат изпълнявани без къстъм разработка. По-скоро това са ти опциите Power Apps, Power BI, Flow. Те даже трите работят на един общ модел, така да се каже, Common Data Service. Да, наистина това е друго нещо, което честно казвам не сме задълбали в него. Но наистина платформата на Microsoft за Power юзери е тази. И тя трябва да бъде, целта им е, както целият свят използва Excel в днешно време, за да си правят буквално всички компании в днешно време, базират целият бизнес на Excel. Финансовият отдел, всичко е Excel. Microsoft лека по лека иска да ги путнат в посока, не така изглежда, в посока други инструменти, като тези. Защото Power Apps забелязваме много елементи от Excel в него. Неща като формули, калкулации, дори има някакъв basic scripting, т.е. можеш да правиш наистина powerful неща, стига да се научиш да го правиш. Защо е Power BI, там е DAX, по-моле. Да, така че това е новия Excel на Microsoft. Power Apps беше само с телефон? Не, има и за таблети вече. Идеята е, че Power Apps правят mobile friend, нали, таблет и mobile friend форма, която се рендерира. Ами в десктоп е просто разширен. Но в смисъл данните си с накликване си ги закачил за база данни, не пишеш код да генерира HTML и така, така че да, окей, нали, разпънат е на големия екран, но данните са там. Mobile first. Ако не си mobile first, си desktop first. Принципно можеш и в Power Apps да си наредиш нещата така, че да са много колонки да си направиш, пак може да стане. Не ти е проблем. Няма да е mobile friendly, но ще работи. Това Power BI е по-добър, да поддържа и
Може би тук е момента да кажем, че следващата среща ще е една от темите, ще е точно Power BI. И Митко ще ни покаже разни... Т.е. той ще си каже какво ще покаже, но акцента е Power BI, тъй като имаш все повече и по-голяма нужда от Power BI. И точно да, такива сценарии, как да вземем данни и да ги сложим в SharePoint. Да. Добре, няма повече въпроси. Благодаря. Тази чаша ми остава тази.